Уважаеми господин областен управител, уважаеми гости, скъпи съграждани! Приветствам ви с добре дошли на празника на община Кирково. Всяка година на 26 март ние обединяваме чувствата си към нашата община, към родния ни край. Днес не е само денят на Кирково, днес е и нашия ден, защото именно ние имаме възможността да отбележим 100 годишнината от създаването. Честит празник! Желая на всички много настроение и весело прекарване на празничния ден. Уважаеми гости, уважаеми жители на село Кирково, на община Кирково, уважаеми съграждани! Искам да ви поздравя по случай 100 годишнината от създаването на община Кирково.